Знаете ли защо ние мъжете често черпим мацките в дискотеките не директно, а караме сервитьорите да им носят пиенето? Защото искаме първо да ги напием, преди да ни видят отблизо. Други, още по-потискащи методи за свалка може да видите в следващия скетч. Здравейте. Здравейте. Бих ли могъл да... Извинявайте, аз не искам да бъда груба, но... Не се притеснявайте. Аз не съм някакъв досадник. Просто чакам един приятел да поседна. Добре. Добре, така може. Защото, да ви кажа честно, много ги мразя тия... Моля ви се, говорете ми. Човек не може да седне по-спокойно да си прочете книгата, постоянно от някакви хора да ти досаждат тук. Да, наистина, да. Те не само досаждат, те направо започват да те свалят. При това напълно непознати ужас. Това днешните мъже нямат никаква култура. Мъже. Келеши. Така е. Така, между другото ми хрумна. Бихте ли желали някой път така да излезем на по кафенце? Ами, всъщност, виждате ли, съжалявам, но не. Не? Не. Не? Не. Абе, я ти тъпата и кифла. Аз ще тук ще се правя. Абе, тъй кифла. Бе. Я чакай, какво бе? Я чакай, какво викаш тук на жената, бе? Ей, я ости момичето, келеш с келешите му, марш от тука и досадници и чудо. Ей, съжалявам, госпожо, ма пълно е с такива досадници, значи. Аз ги виждам всеки ден в парка, бе. Те не знаят най-важното нещо. Една жена, тя трябва да се уважава жената. Жените са цветя, трябва да се ценят, да се пазят. И все пак жените са по-силният пол. Да, така е, между другото. Виждам, че разбирате. Да. Много мразя да ме свалят по паркове, наистина. Ужас. И то особено така рязко. Ма да, бе, какво говорите, бе? Ужасно Още е. не е казал добър ден и тръгва да сваля нашия. Да. Ало! Да, наистина така е. Да. Много се радвам, че ме разбирате, защото наистина до тук ми е дошла. Да. Приятно ми е, Силвия. И на мен ми е приятно. Георги. Абе, така и така се запознахме. Искаш ли малко да ти погледна на ръчичка? Чакай малко да те черпа едно пиенце спокойно. Не, съжалявам, но не. Наши като... Шати! Патка заспала, тук циркова ще ме разиграва. Ще ме отказва тя. Какво правиш ти? Аз съм тук, ей! Така ли се прави с жените, бе? Нещастник! Извинявайте, аз по принцип съм пазача на парка тук. Приятно ми. Притесняват ли ви тези гамени? Какво говорите? Ужасно ме притесняват. Аз просто искам да си поседя на спокойствие и да си попрочета малко от книгата. Има ли още гамени тук? Разбира се. Няма да ви притеснявам. Трябва да ви пазя тук. Аз съм охраната на парка. Благодаря ви много. Само да ви питам преди това, искате ли да ви водя у нас? Но много ви моля, не искам да ме водите у вас! Пачавра долната. Това е абсурд! Господи! Най-сетне да дойде един нормален човек. Да, моля ви, заемете го това място. Заемете го, че тук се изредиха да сядат всякакви извратеняци. Господи, Боже мили, толкова се радвам, че точно вие най-сетне дойдохте. А коя книга четете? Кама Сутра! Искаш ли да те тръщна на тая пейка? Да те олигавя едно хубаво! Не, истина! Това беше всичко от комиците и
Приятели, за тази вечер гледайте ни следващия път, за да видите как боксер се бие с готварската си печка, защото жена му искала нов кухненски бокс. Чао! I need a tough love, yeah.